Здравейте, аз съм Ангел Костадинов от Гладко. В това видео ще ви покажем как за 2 дни придадохме нов облик на една стая и 2 коридора. Наши приятели ни потърсиха с молба да завършим ремонта за уикенда, докато те са на почивка. Основната задача беше да обезопасим и опаковаме всичко, след което да направим леки корекции по шпакловката и да боядисаме. Работата изискваше внимание към детайлите, за да се постигне гладка основа и равномерно покритие. Въпреки краткия срок, успяхме да изпълним всичко стегнато и организирано. Верни помощници в този ремонт бяха машините на Stealth Spray за безвъздушно боядисване и шпакловка, без които нямаше да можем да се справим в срок. Крайният резултат е напълно обновена и приветствива среда, която зарадва както нас, така и нашите приятели.